Уважаеми зрители, темата на днешния сблъсък е: изкуствено ли се толерират младите музиканти за сметка на предишното поколение? Или с други думи, по-ангажирана ли ще е Ваня Костова, ако пее "Ти не можеш да ме спреш"? Да танцувам цяла нощ. Да танцувам, да танцувам, да танцувам цяла нощ. Нямам отговор на този въпрос. Първо от позицията, че старите музиканти се гонят като бежанци от ефира, ще защитава изпълнителят и интернет икона Деян Неделчев. Срещу него ще застане музикантът и визуален артист Игор Шабов. Във втори рунд Деян ще бъде подкрепен от естрадния генерал Степка Берова. А Рут Конева ще защитава тезата, че младите пробиват единствено с талант. В трети рунд Иво Танев ще каже две думи по темата в рамките на 30 изречения, а Алина, освен че ще носи табелата, ще даде и цвете на Гош. Вие можете да коментирате темата в нашата Facebook страница. Между другото, има някой, който постоянно поства снимки на сладки кученца от наше име. Искаме да заявим, че това не сме ние. Обещаваме ви, че вие първи ще научите, ако станем хомосексуалисти. А сега вижте какво предстои. Аз изобщо не мисля, че младите български музиканти се толерират. Изкуствено не знам, но те дори въобще не се толерират. И не знам какви са тези претенции, че някой с шаблоната си стара и изтъркана вече формула, мисля, че може да забавлява едни интелигентни млади хора. Естествено, че изкуствено се толерират младите музиканти. Те по принцип в днешно време, като гледам, има доста няколко музикални канала вече български, но там само млади музиканти са толерирани. Започва поколенческия сблъсък на тема "Изкуствено ли се толерират младите музиканти за сметка на предишното поколение?" Сега на ринга ще се качи изпълнителят, който смята, че Руди, Дули, Муден и Кокошев нямаше да са толкова известни, ако бяха на 50. Състезателят в категория икебана Деян Неделчев! Добро утро! Здравей! Много ми е приятно да те видя. Махни халата, моля те. Аз ушким трябваше да те настигне и да ти направя път в тия въжета, ма ти се оправи съвсем добре. Не ми харесваш тази брада. Трябва да я пострижеш, да я махнеш, защото изглеждаш по-хубав и по-млад. Правите по-дебел. Добре, благодаря ти. Заповядай. Да знаеш. Не искам да изглежда млад, за да не ме изкуствено толерират. Дайде, изчакаме твоя опонент и да почваме. Айде. Сега на него ще излезе мъжът, който знае, че никой нямаше да понесе мъката на графа, ако не беше талантлив. Певецът, който сам се катери към успеха и славата. Състезателят категория финалист Игор Шабов! Заповядай, добре дошъл. Здрасти, сега да ви кажа на Деян, здравей. Също, здравейте, моите любимци. Здрасти. Сега ще взема халата. Ако не се лъжи, заповядай се ни. Ако не се лъжи, на двамата ви е премиера на ринга, да, нали? Да, за първи път участвам. За първи път са на ринга. Чудесно, но сме участвали в други предавания заедно. Естествено, с удоволствие. Много при това. Доста червени сме изяли, да се вика. Да. Освен това, аз съм ви бил 5 пъти гост в шоуто на Иван и Андрей. Така че толкова много ви обичам. Сега да видим какво се каните гостите един на друг през седмицата и да започнем. Аз изобщо не мисля, че младите български музиканти се толерират. Изкуствено не знам, но те дори въобще не се толерират. И не знам какви са тези претенции, че някой с шаблоната си стара и изтъркана вече формула, мисля, че може да забавлява едни интелигентни млади хора. Естествено, че изкуствено се толерират младите музиканти. Те по принцип в днешно време, като гледам, има доста няколко музикални канала вече български, но там само млади музиканти са толерирани. Все пак си мисля, че младите вкарват уникално много сили и усилия, за да стигнат до някъде. За разлика от финансовите възможности на хората, които определят себе си за игнорирани. Според мен виновните са много, такива като покойната Анна Мария Тонкова,
Българското национално радио, което и преди, по комунистическо време и сега, не пуска достатъчно българска музика. БГ Радио пуска само избрани изпълнители. Да не говорим за телевизиите, те не пускат много български неща. Нямам нищо против младите. Но ние къде сме в това, нашето поколение, къде е, по-старото къде е? Ние трябва да се бориме. Господин Екимана, вие не сте толкова стар, за да сте в моя опозиция. Аз мисля, че този Готин ринг ще е едно страхотно място да все пак да разберем какъв сте и да се опитам да ви убедя, че аз съм много прав. Здравей, господин Шавов, макар че аз не съм господин Екебана, съм господин Неделчев. Екебана ми дадоха прозвището само младите, които не ме познаваха и не познаваха творчеството. Аз съм 28 години на сцената с 11 албума и не смятам, че съм от младото поколение. Това, че изглеждам млад почти на 50 години, изглеждам на 30-35, не означава, че съм млад. Млад съм по душа. Начало на първи рум. Абсолютно всеки път се възхищавам, като за първи път, като си припомням на себе си, че ти всъщност си на близо 50 години, а изгледаш по този начин, просто наистина. Но, като си има преди, че почти 30 години си на сцена, кога беше по-лесно? Кога беше по-лесно? Преди, когато трябваше... Сега ли е по-лесно на младите да станат известни или едно време по ваше време? Не, и тогава и сега си беше трудно. Що, тогава защо? Имаше друго. Саша, защитаваш тезата, че сега е по-лесно, така ми се струва. Добре, хубаво, сега не, може не, да е по-лесно. Защото като твърдиш, че изкуствено се толерират младите, и аз мисля, че все пак трябва да започнем с това, в което последните две седмици беше замесено името ти много остро. С едни твои изказвания, така доста смели, и то по отношение на човек, който вече не е между живите. Притесняваше се от нещо от това, което наговори, защото то беше точно във връзка с това, че се толерират определени млади изпълнители от една голямо радио. Не се притеснявам, защото аз съм го казал и във вашето предаване, и има го и в YouTube, може да го видите. Преди 2-3 години, когато съм бил във ваш гост, тогава казах, че Ана Мария Тонкова си толерира нейните неща. И при Жени Калканджиева миналата година го казах, че тя си прави нейните награди. Прави си това, избира си там имена и си се награждава. Направи си класация от 500 песни, най-страхотните български песни, които са номер едно, и се оказа, че половината са кавър версии като на ФСБ след 10 години. Хората не знаят, че това не е българска песен, това е италианска песен на една италианска група. Така че тя си правеше нейните си неща, имаше си подмолни работи, плащаха и много музиканти, и тя си толерираше там няколко звезди, мога да кажа имената на любимица Едони, Миро, Графа, Яна Попова, Мария Илиева, Харизма, Любо Дичо и така нататък. Това повечето от тия хора са по-младо поколение от тебе. Доста по-млади от мене. Затова ли се толерират по-младите? Да, толерират се. Избори много можещи и много готини музиканти, между другото. За някои са можещи, за някои не са. Не, ето за мен повечето от тях не могат. Отговор. Аз съм изключително голям оптимист, слушайки този разговор. Защо? Защото първо виждам, че това е една сцена, където човек наистина може да каже каквото иска. Да. И каквото мисли. След като човека, за който съжалявам, че големият режисьор на Аватар Диас, как се казваше той? Джеймс Камерън. Джеймс Камерън. Много съжалявам, че Джеймс Камерън не е чул неговата песен за дървесата ги боли, щеше да направи парчето пилотен сингъл на филма Аватар. Що точно на Аватар? Защото там дървесата ги боли. Гледал ли си Аватар? Да, смисъл. Гледал съм го, да. Може би това... Това е някакъв вид ирония ли към неговото творчество? Ами да ви призная, да. Да ви призная, да, защото... трябва да ви кажа, че... Не е пускан по БГ Радио, не защото... Вижте какво... Не е любимец, защото прави тъпи песни. Това ли искаш да кажеш? Тук нещата се притеснявам, че малко ще се челгазират и политизират. Не, няма. Говори каквото мислиш. Сам каза, че сцената... Говори каквото мислиш. Сам каза, че сцената е достатъчно демократична. Ще се опитам да размишлявам от страната на консуматор, а не от страната на човек. Добре, какво? Казвай. Да. Кажи си тезата. Аз мисля, че това, за което те се притесняват, трябва да го обобщим сега. За кои млади става въпрос? Ако говорим за младите, които мечтаят и правят всичко възможно да се занимават с поп-фолк,
Да, те са изкуствено... Не. Говорим за... Изобщо говорим. Слава Богу, жива, популярна музика. Ами тогава говорим изобщо, значи и в... и при така наречените от тебе по-младите, макар че те не са вече толкова млади, но и в тези среди, но и в средите на по-старите изпълнители, там също се пускат определени хора. Защо трябва, защо се говори, не, че... Не, не, нашето поколение и по-старото, като Стефка Берова, например, няма къде да се пуска. В момента съществува едно единствено радио, което, за съжаление, все още по интернет, Бинар БГ, с БГ Поп канал, с Здравко Петров. Той единствено там пуска 24 часа българска музика от 50-те години насам до днешните години. Така че това е единственото радио, аз не знам друго радио. За съжаление, то не е все още ефирно. Има и само една телевизия, Voice, нали така? Да, вижте, има много телевизии вече, виждам, за български песни, но там се пускат за български изпълнители. Там се пускат главно млади изпълнители. Нямам нищо против тях. Нека да им се дава, да им се дава път. Но нека да се дава път и на такива като нас, защото кога младите изпълнители ще научат за мене? Защо за научиха за мене? Защото интернет съществува. Че той пък каза, че това не ти прави някакси... Ама това е гениално! Направи смешка по интернет, ама за това не... чуха за тебе. Ама вижте, те ми завиждат. И Съчките, и Икебаната са гениални произведения. Аз от правя стъпока само ирония. Моля ви се, не, пейте ги вие, що не ги измислихте вие? Това са гениални, се гледат милиони. Да. И за пъта, и за гербите, лесбийките, и за какво ли. Обаче и Кен Ли се гледа с милиони, пък не е кой знае колко гениал. Да. Кен Ли около 100 милиона пъти гледа. Ема тя няма собствена продукция. Тук говорим. Да. И друго искам да кажа. Трябва да влезем в аз пък с Андрей. След малко. След малко ще кажете каквото имате, защото ще изчакаме да дойдат Руд Колева и Стефка Берова. А сега край на първи рунд. Тук ще дойдат вече женски подкрепления, както ви казах. А ви останете с нас.